беше, кой беше, не знам. Валю и Гала. Валю и Гала, тия деца, ле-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 ле. Закасали са много тази сиромаштинка, къде де. Ле-ле-ле. Дръста им носиме да се оград, дали си са дома. Ще го оставим, некой друг ще го вземе. Пате ми зирува. На стари години какво да взява се под гръбувам пада носа дърва. На младите да си чирак. На младите все чирак. От малеко като го вземеш до тъжни, де чирак. Така. Що да се прави, бе, що да се прави, ле. Едно време, ами първо дете, много му се радувах. Много му се радувах. А дали си дома сега не посрещне, не знам. Де да видим. Дома. Дома е сигурно. Дома е това. Ох, леле. Воло! И срещу да посрещнеш баба ти, бре. Вършна, леле. Бабо! О. Бабо! Бабо! На бабле, майки ти. А, така. Да го бабне дедото на бабата, на мачите. Да го бабне. Один да го сгори някъде. О, леле. Леко джипо. Какво ние си издържаваме? Леле, леле, леле. Леле, леле, леле. Просме на клената. Леш, летни бе. Летни, тако ти се раздуваме кът маленко. Кът маленко, тако ти се раздува. Сашко, де. И охрана ми прати. Сбъркал си. Сбъркал си.